моята задача е точно това, да обясня, че този край има нужда от така, от майчина любов. Защото непрекъснато държавата разделя България на северна, на югоизточна, а аз не виждам по какво се различаваме точно ние от северозападна България. Винаги съм казвал, ако там е северозападна, а то тук сме югоизчезваща. Въпросът е, като биеш камбаната някой да го чуе, да го поеме като ангажимент и отговорност, тук ще търси представители на всички парламентарно представени партии, защото Странджа е наистина прекрасна и те трябва да се развива. Това, че сме останали по-малко, не ни прави нито втора ръка българи, нито втора ръка европейци. Напротив, това са хора с любов, с авторитет и за тях България е всичко, а Странджа винаги е била в сърцето ми. Така че аз ще бъда проводника на тези хора към всички парламентарно представени партии в Народното събрание.